Добър вечер! Започва централната емисия новини на 18 юни. Аз съм Светлозара Димитрова. Вижте акценти. Продължава изплащането на субсидиите за хуманно отношение към животните. Гласуват извънредната мярка COVID-19 в петък. Учени съветват стопаните за борбата срещу болестите при зеленчуците. Фонд Земеделие преведе над 1 милион 80 хиляди лева на 194 земеделски стопани, кандидатствали по мярка 14 хуманно отношение към животните. Заедно с разплатените на 4 юни средства, общият размер на плащанията по мярката достигна близо 4 милиони 500 хиляди лева, изплатени на общо 441 земеделски стопани. Припомняме, че 642 фермери подадоха документи за подпомагане по мярката за 2019 година. Финансовата помощ на останалите одобрени кандидати ще се изплаща поетапно след приключване на всички проверки. Мярка 14 има за цел да осигури по-добър здравен статус на животните и да подобри хигиената при тяхното отглеждане. Субсидиите следва да компенсират частично или изцяло земеделските стопани за направените от тях допълнителни разходи, свързани с отглеждането на едрите и дребните преживни животни. Утре ще бъде окончателното гласуване на българската инициатива за програмиране на компенсаторната мярка COVID-19. Това заяви земеделският министър Десислава Танева от парламентарната трибуна. Ако мярката стане факт, 100 милиона лева ще влязат по сметките на малките и средните земеделски производители до началото на есента. Средствата представляват 2% от бюджета за България по програмата за развитие на селските райони. Това ще са компенсации за разходи, направени заради коронавируса, както и намален доход поради ограниченията от пандемията. Таваните за земеделски производители са 7000 евро към момента, а за малки и средни предприятия 50 000 евро. Танева допълни, че са взети всички възможни национални решения в обхвата на общата европейска регулаторна рамка за предоставяне на по-висока подкрепа за малките и средни предприятия. Министърът коментира и заповедта, с която се забранява стопански риболов на бяла риба и дунавска скумрия. Целта е намаляване на негативното въздействие в местата за естествено възпроизводство. Предложението е подкрепено от научни институции и организации, работещи в областта на рибарството, аргументира се Танева. Повече от 650 служители в германска кланица са заразени с COVID-19, стана ясно след проведени тестове. Предприятието се намира в провинция Северен Рейн-Вестфалия, а според ръководството му виновни са български и румънски работници, завърнали се от посещения в родините си. На специално свикана пресконференция, в която участваха и представители на местните власти, говорител на компанията се извини за създадената ситуация и изтъкна, че фирмата ще предприеме всички необходими мерки, за да премахне вируса от предприятието. Сега здравето на нашите служители е на първо място, посочи той и призна, че все още няма пълна яснота как заразата е проникнала сред работниците. Заради големия брой заразени, властите поставиха общо 7000 души под карантина, сред които са не само служителите, но и голям брой контактни лица. Затворени са и всички училища и детски градини в града. Новият случай отново разгорещи и водената от години обществена дискусия за условията на труд в германските кланници. В резултат на многото установени и нередности, правителството промени правилата и забрани на компаниите от бранша да наемат подизпълнители. Тези фирми от своя страна привличат евтина работна ръка, често от България и Румъния, и подслоняват работниците в общежития с мизерни условия. Затова и въпросната кланница обвини български и румънски работници в привнасянето на заразата. Според ръководството, голяма част от служителите са използвали почивните дни през месец май, за да пътуват до родните си места, където са имали контакт с болни от COVID-19. Проверка на властите в Северен Рейн-Вестфалия наскоро показа, че в 650 общежития, в които са настанени около 5300 работници в различни фирми от месопреработвателния бранш, условията са лоши. Липсват хигиенни мерки, в стаите са настанени прекалено много хора, по стените има муха, през покривите прониква вода. Част от градите са претрухване, а в мазетата и по коридорите има гризачи.
а нови 31 души в Пекин са дали положителна проба за COVID-19. С това броят на заразените за последната седмица нарасна на 137. Заразата тръгна от голям хранителен пазар в центъра на града, а като реакция властите в столицата наложиха строги мерки и въведоха военно положение. Спрени са влаковете, автобусите, полетите и екскурзиите. Затварят се отново училища, университети, детски градини, спортни и културни центрове. Забранява се напускането на столицата. За последните 24 часа бяха отменени повече от 1200 полета от и до Пекин, а на такситата е разрешено да пътуват само в района, от който са шофьорите. Жители на квартали, за които рискът от зараза е оценен като среден или висок, нямат право да напускат града, за да не пренасят вируса в други региони на страната. Всички останали граждани на столицата могат да пътуват само, ако имат документ за отрицателен тест. На пазара, смятан за център на огнището, се продават около 90% от плодовете и зеленчуците, консумирани в китайската столица. Заради новите случаи, директорът на тържището, както и двама служители на общинската администрация, бяха уволнени. В сряда под карантина бяха поставени 29 жилищни комплекса с близо 1 милион души. Ден по-късно блокадата беше разширена за целия град. Гражданите бяха призовани да не излизат от домовете си, освен при необходимост. Кметът на Пекин заяви, че над 100 000 души са привлечени да участват пряко в борбата с пандемията. Към болестите по животните, за нов случай на африканска чума по свинете съобщават ветеринарните власти в Полша. Става дума за малко стопанство тип заден двор, в което се отглеждат 17 животни. Фермата се намира в село близо до град Липно и е на 21 км източно от най-близкото огнище на чумата при диви свине. До германската граница на запад са малко повече от 120 км. За да предотвратят разпространението на заразата, властите са наредили умъртвяването на всички 17 животни. Това е четвъртия случай на африканска чума при домашни свине в Полша през тази година. В началото на 2020 бяха открити заразени животни в две големи свинеферми в западна Полша, както и в по-малка ферма близо до границата с Беларус. В западна Полша болестта беше засечена за първи път през ноември миналата година, предимно при диви свине. Засегнати са три войводства, като 75% от намерените мъртви глигани са в Любошкото войводство, което граничи на запад с германските провинции Бранденбург и Саксония. Сегашният случай е третия в Великополското войводство, където е центъра на свиневъдството в страната. Отново у нас, по данни на Земеделското ведомство, за тази година площите засети с дини са се увеличили с близо 40%, а с пъпеши са нараснали с 50%. Земеделци, които отглеждат и двете култури, смятат, че този значителен скок е съмнителен. Темата коментира Адриан Николов, който отглежда в района на Тервел дини, пъпеши и зеленчуци. Този скок за мен не е необясним и не само за мен, предполагаме за много други хора ще е обясним. Това няма как да имаме увеличение от 15 000 декара на дините и то е да е от производители, които до сега са произвеждали. Тоест все едно, аз сега е, примерно имам 30 декара дини и това значи до година да увелича с 60, а този, който има 100, да ги направи 500. И това означава всички производители да са го направили, за да имаме такова увеличение. Много е важно още при заявяване на културите, когато, примерно, видиш, че едно поле 500 декара при това 10 години е било зърни култури и заднъж този фермер ти обявява, че това са пъпеши или дини. Това вече е много вероятно, нали, да е измама. В случая според мен е такъв, защото няма как изведнъж всички да решат да увеличат площите си, нали, с 50%. Адриан Николов предполага, че след като бъдат проверени от фонда площите с дини и пъпеши, стопаните ще получат подпомагане, а след това вероятно ще изоставят насажденията си, за да не плащат за извършване на всички агротехнически мероприятия. Както стана с циквите 2016 година, както беше с доматите миналата година, там имаме над 10 000 декара, които са заловиха миналата година измам. Площи, които въобще даже не са се направили труда, даже да ги засадят. Така че това за мен е червена лампа за всички в фонда. Това просто и за мен тези проверки трябваше да започнат от там. Не може на площи на земя категория, девета категория, да ми обявиш, че гледаш 1000 декара.
Това, нали, ясно е, че човека ще го, защо го прави. Както стана ясно, стартираха теренните проверки на заявените за подпомагане площи. Служителите на Държавен фонд Земеделие обаче ще инспектират първо зеленчукови насаждения, които са в още много ранна фаза на вегетация. В тази връзка производители сигнализираха, че може да останат без подпомагане, защото в техния регион някои площи още не са засадени, а на други места културите са в много ранен етап на развитие. Фермерите да не се бавят с борбата срещу болестите по растенията съветват от Института по зеленчукови култури Марица. Сега се пръска срещу мани, алтернария и антракноза. Тези болести сериозно увреждат добивите при основните зеленчуци. Ето съветите на фитопатолога доцент Олга Георгиева. Продължителните периоди на валежи, температурата и влажността на въздуха са благоприятствали развитието на болестите по насажденията на полето и в оранжериите. Започна активната растителна защита при зеленчуковите култури. Важно е фермерите да направят правилен избор на пестициди, коментира фитопатологът. Да се избират такива, които имат кратък карантинен период. От 1 до 3 дена. Борбата с брашнестата мана и с антракнозата при краставиците излиза на дневен ред. Има опасност и за поява на бяло и сиво гниене, ако се прекали с поливането. За всички тези болести, съответно, трябва да правим редовно пръскане с фунгициди. Хубавата новина всъщност е това, че за такива болести като мана, кубинска мана и брашнеста мана, има системни препарати, които са ефикасни и за двете болести. При доматите в оранжери има отлични условия за развитие на картофена мана и алтернария. При това влажно време може и лошото проветряване на посевите, и особено в полиетиленови оранжери, при доматите може да се развие листната плесен. И всъщност на първо място излизат такива профилактични мероприятия, като проветряване на посева, отстраняване на долните листа, изнасяне на растителни остатъци извън посева, поддържане на относителната влажност на въздуха в оранжерия някъде около 70%. За полските култури вече се направиха първите профилактични пръскания при картофи, домати, пипер срещу развитие на алтернария и картофена мана. До края на месеца се прави и пръскане срещу цикадата на полето. Съветът е фермерите да се допитват до агрономите за извеждане на правилната борба с болестите и избор на подходящите препарати. Заради измама с фалшива декларация за произход, френски фермер, който отглежда киви, беше осъден да плати глоба в размер на 70 000 евро. Подобен случай имаше миналата есен, когато двама търговци на едро трябваше да платят съответно 40 и 50 000 евро. По данни на френските медии, осъденият сега фермер е от град Прива в департамента Ардеш в югоизточната част на страната. Съдът го призна за виновен, че през миналата година е внесъл повече от 400 тона киви от Италия и е продал плодовете като собствено производство. Овощарят, който има биоферма за различни плодове, е купувал големи количества италианско киви от конвенционално производство. След това, чрез собствена търговска компания е пускал плодове на френския пазар. Като частни ищци, в делото се включват и редица земеделски организации. От Съюза на производителите на киви във Франция се надяват големият размер на глобата да има възпитателен ефект и да спре подобни измами. Още през миналата пролет властите в страната установиха, че италианско киви масово се продава с етикет, произведено във Франция, често и с допълнително обозначение за био. Разследването от 2019 доказа, че през последните няколко години във Франция са били внасени средно по 15 000 тона италианско киви с цел измама. Това са около 12% от местното производство, а участвалите в схемата фирми са спечелили повече от 6 милиона евро. Това беше централната емисия новини. В програмата следват рубриките Агротема и Новина Плюс. Вашите сигнали очакваме на нашия редакционен имейл и телефон. Приятна вечер!